Чудил ли си се какво всъщност причинява натрупването на нагар в двигателя? Не е само от лошо гориво. Всеки работещ мотор оставя микроскопични частици сажди, които с времето се залепват по клапани в смукателни пътища, егер клапана и дори по турбината. Най-големия виновник е самата конструкция на модерните двигатели. Системата ЕГР връща част от изгорелите газове обратно във възсмукателя, за да намали емисиите, но в реалността смесва мръсни газове с маслена пара и създава гъста черна кал. Това води до загуба на мощност, муден отклик на газта, по-висок разход и неравномерен празен ход. Ако си виждал ЕГР клапан отвътре, знаеш, че той буквално се задушава. Решението не е само почистване, защото проблема се връща. Затова съществува EGR Delete кабелът, Plug and Play устройство, което електронно изключва EGR за офроуд и перформанс употреба, спирайки мръсните газове да се връщат в двигател. Резултата е по-чист смукателен път, по-малко нагар, по-отзивчив педал и по-дълъг живот на турбото. Пиши в коментарите каква кола караш.